както бях ви казала в предишното ми видео, ще направя едно видео, в което да ви обясня подробно за сезоните. Така, един сезон ще е 3 месеца. Например, този сезон ще свърши в последния ден на август месец, а новият сезон ще почва в 1 септември. Но, нали, знаете, в 15 септември почва училището и заради това много често няма да мога да вкарвам видеотата, може от време на време, и заради това казах да ви предупредя. Също сезоните ще са по сезоните, нали, пролет, лято, есен, зима. Така се нарежда. Започва например, пролетта е един сезон, след това лятото е един сезон, есента е един сезон и зимата е един сезон. И сезоните ще са под формата на Channel Update и в тази папка ще ви слагам това интро, ще го върботя, все още не е готово. Интрото са това. Това, както виждате, вече го използвам. Това имам и още, и тя ще обработя. И, приятели, това беше от мен. Дано да ви е харесал видеоклипът. И ако не сте се абонирали, абонирайте се, хвърляте по един лайк. Довиждане. Чао!